Здравей, Дракон Дърхол тук. Продължаваме напред със следващата мисийка. Shay, Colonel Monroe told us what happened. You, sir, are a fool. But thanks. Master Cormac, I am sorry to bother you when you were barely out of your sick bed. No, I've had enough of being cooped up. Then perhaps you could get a friend of mine out of trouble. We discovered a nest of criminals developing strange weapons. Look at these. Bullets as loud and bright as firecrackers. If we might have a moment alone. His name is Christopher Gist, and he might be in over his head. I fear these brutes will hang him like a dog. We'll not let those outlaws have another victim. Good. The victim. Хора, това беше пиратът, който ви казахме на път. И в момента имаме някакви минути да спасим нещо. Не знам, имам 3 минути да направя някаква простотия. И на мен не ми се занимава. Ама трябва да го направя. Само не ми кажа, че трябва да взема... What? Какво? What? Какво е това, бе? Добре, се тая... Айде, мрете по-бързо, бе. Мрете по-бързо, бе! Това е шибо. Ако го целя този. Трябва да спася някой. Трябва да съм бърз. Бързи, майна. Да, ще премина от тук. Нали нямаше проблем, добре. Бързо, че не знам какво да правя вече. Не мога да съм минал от тук. Кой ще правя? Тук. Не бе, просто так. Да ти пикам на устата. Не бе! От тук. Не, тук. Бегай. Не бе, педарас, не ме гледай, бе. Да ти пикам на... Пикам на пикнята. Сериозно ли? Имам само една минута, бе, аре, бе. Паси тъпото. Много тъпа тази мисия. Искам да я скипна. Да, не ме интересува. Бегай. Сейф. Трябва да спася този пич. Ще те спаса, приятел. Ще те спаса. Умри, бе! Кирунгел! Мри! Що свобода? О, яза! Пищи! Да ви тъхата! Да вземе, бе! Трябва да го опазя, леко? Добре, се качваш ли, ще слизаш ли последно? Ребят. Ела, бе. Нещастно, кой ще биш, бе? Кой ще удушаваш, бе? Аре, бе. Вили, бе. Боже. Чао, батко. Между другото... ще го поздравя това. Поне минах мисията, хора, маля, толкова се вълнувам. I wasn't looking for a new place to live. Well, don't put your name on the door yet. Да. Да, добре. What is she doing there? It's my ship, friend.
Beg me pardon, but we're going to fetch her back from those louds. But wait! I can hardly let you do that alone. Help me if you can, then. Oh my god. Oh my lord. Your wits about your shed. Трябва да следвам то пич. And most of them look just like law-abiding citizens. And they've been Тук не мога harassing да бягаме. me, nursed me back to health. Sounds like good folks. They are. Perhaps you know them. Barry and Cassidy Finnegan. I've never met them, but I knew their son. Careful now. These ruffians can be anywhere. You can draw them out by making noise. Oh, I've got something better than that. Well, you seem to be more than capable of taking care of this matter. Не, сега не ми кажа, че трябва да ги преследвам. Гангсталър. I tell you what, I shall find a new crew for your vessel, in case you have to leave post haste. Окей. Ако се трябва да убия просто. Аха, чакай. Трябва да стрелям ли какво? Чай се. Не мога да отида никъде. Трябваше да изплаша ли? Това ли беше? Явно да. Сега отиваме при... Бегай за, мама! Бегай за, че не ще да виждам, мама. Отиваме при... Забрах как беше името на този кораб. Вие ще ме го припомните. Да, в някой друг живот. Чао. Господин, някакъв мафантер, нали го разбирате това? Къде? Аха. Да. Разбирам вече на 18 метра, не? Ми кучета там. Ох, майка ти да еба мръсна грозна, бе. Бе, кой ще стреляш, бе? Бе, младеж, кой ще стреляш там, бе? Букук. Ще му пикам на устата. Ще му пръднаш го отрова. Дай газ! Дай му газ! Това нещо не знам какво трябва да го направя. Kill all the... Нещо си там. Аз там трябва да отида! Бейба. Не, моето момче, разбери се. Къде? Ако съм беше? Обаче тук няма как го направим. Затова ще изкочи по хубавия начин. Обаче някакъв нещастник от някъде си ми казва what the fuck. Затова и аз му го кажа. И бързичко ще приприпкам. Ето тук. Ще пина кола. И ще продължа нагоре. Всичко е наред. Всичко е наред. На кой съм беше? Това ще бъде край на този епизод. Надявам се ви е харесал. И чао от мен.